пеещия човек, според мен, е съхранил хубави качества в себе си. Музиката го е накарала да бъде добър човек. Това е като една магия на сцената. Знаеш ли, че имам случаи, в които, когато излезна на сцена и трябва да запея, и често след песента почти нямам спомен какво се е случило. Тоест всичкото това нещо, което го правя, то е много силно емоционално. Не казвам, че съм изпадала в някакви състояния крайни, но просто някак си виждам накрая ефекта върху публиката. Това, което се е случило. Много пъти съм виждала публиката как занимява. Затова също нямам обяснение. Да не кажа, че почти всеки път е така. В музикалното училище моята преподавателка по пеене казваше: имаш две ситуации. Едната е теб да изяде публиката, т.е. провалил си се, а в другата ти да изядеш нея. Смисъл, в хубавия смисъл да изядеш, т.е. да още от първото запяване да уловиш вниманието й, да притихне. И ако мога, нали, на базата на това, което ми е казала, да се изкаже, може би аз улових публиката в хубавата посока, в хубавия смисъл, че това, което правя, и харесва, и успявам още от първи миг да прикува внимание. Родена съм в Асеновград, защото това е единствената болница в околите, която има централна. Иначе живея в село Наречен, в квартал Наречен, защото те са две отделни: Нареченски бани, който курорта, и квартал. Аз съм от самото село. Там в селото сме няколко стари български рода. Мама си съжал, но моли, пусни си, мабре, юначе, че маче каста. Родопите е едно прекрасно място. То не е само в Наречен, така нагоре, Хвойна, всичките тези околните села. Това са много хубави, кротки хора, и то е предизвикано от тези условия, че планината... Вярно, Родопите е много гостоприемна планина, но все пак си е планина и хората са се научили там да си помагат. Дори когато се скарат, няма ситуации, в които до живот да не си говорят. Напротив, минава там един период от време, после пак: как си, добре ли си? Така че от Наречен е и моя род. Баба има три деца: мама, Леля и Войчо, като и тримата, и мама, и Леля, и Войчо, и баба, и всички са се грижили до моето израстване и приемане в широка лък. Но не знам по каква причина майка беше страшно убедена, че трябва да се занимавам с музика. И имало е моменти, в които хората, айде да ни каже хората, баба ми, нали, роднините около мен, бе, остави детето, бе, то нищо не става от него, и майка много се досваше. Не може така да говорите, тя е специална, тя страшно вярваше в мене. И другите деца, когато играеха, аз на стоп на спирката с мама в студа, в Асеновград, солфеж, китара, пиано, просто дълбоко вярваше в това, че от мен един ден ще излезе музикант. Това беше нейна голяма мечта. Войчо в последствие, който е 69-ти набор, реши, че ще хване родовска гайда, и тогава може би бяха моите първи наклонности да опитам, може би евентуално с Войчо, да направя дует. И така се оказа, че мога да пея. Но докато не ме приеха в музикалното, аз никога не съм имала самочувствието, че мога да пея. Моето семейство беше много бедно. Може би, понеже бяхме баба, Леля, мама, нали, дядо ми е починал, мама трябваше да се грижи за мене.
И тогава тя замина за Гърция и от тогава, колко вече, 30 години близо, е там. И аз се оправям сама. И не знам, за добро или за зло, някак си това ме е изградило като характер. Има една песен «Малеле, стара майчинко». Тази песен като дете винаги ми я пееше баба. Това е първата песен, която научих от нея. Винаги, когато я чуя, независимо в кое изпълнение, ми навява хубави спомени от детството. Широка лъка е едно страхотно място. Значи тогава ми беше много тежко, защото тогава в седми клас отиваш, трябва да се разделиш с мама, с всичките хора, които обичаш. От седми клас е започнало и много ми е липсвало семейството, а трябвало е сама да се оправям. Тогава ми беше много трудно. Но като станах вече в 10-11 клас, така почнах да се поглеждам и видях, че не е толкова страшно. И самата обстановка в Широка лъка е много хубава. Аз до момента за трудния период говоря като човек, нали, като дете, което трябва да се сблъска с много неща, приятелства. Но иначе като учебен процес беше невероятно. Аз имах честа да бъда ученичка на Анка Кушлева и съм запазила невероятни спомени. Винаги, когато дойдеше време да отида на час по пеене, значи просто бях 15 минути по-рано пред кабинета. Може би аз най-малко съм пропускала час по пеене при нея. И може би защото винаги ми даваше право да избирам. Избери си тая песен, тая. И някак си не знам как успя да запали това желание в мене да работя. Радка Кушлева, това е една страхотна певица. Много малко хора, много малко певици могат да подражават на нейния начин, да ни каже, че това е много трудно изпълнимо. Но в голяма част от песните, които съм учила, може би до някъде съм докарала този имитационен начин на пеене нейния. И в подкрепа на това мога да се похваля, че всъщност съм лауреат на един конкурс с песните на Радка Кушлева, който за мен беше много интересен. В същото време голям стрес преживях, защото наистина беше много хубаво направен, с много участници. Просто усетих, че отговорността, която имаме там, всички участници, си беше много-много за тогавашните години, за детските години, си беше наистина много голямо, която бях поела да излезе там на сцената, Бените да снима, записите в радиото. Това за мен беше страхотно. И може би това и беше единствения конкурс, на който отидах. После не съм участвала никъде. Но стана за мен така едно хубаво усещане. Стефка Кушлева. Тя, освен че беше тогава директор на музикалното училище и композитор. И има уникални песни, които е направила като аранжиране. Много песни, които до момента не бяха чувани. И тя беше направила ни невероятни аранжименти. Тогава събраха ни 7-8 певици и седнахме и научихме ги. Помня до днес, помня записите в Пето студио в НДК. Колко беше вълнуващо. Тогава записвахме с
такива магнитофони или нямахме право на така, тази цифровизация или как се казва, нямаше я лесно да бъде монтирано и се налагаше, ако някой допусне грешка от начало. Трудно беше, но останаха много хубави записи, станаха и се радвам, че бях част от това нещо. Този първи албум е прецедент в тогавашните години на ученическото ми обучение, защото, може би, да ни кажем, аз бях първата, която записах такъв албум в музикалното училище. След Folk Art, нали, започнаха една поредица от Folk Art, записаха и други изпълнители. Помня, че голямо вълнение имаше покрай тези записи. Трябваше да избера 13 или 14 песни, които да не са известни, да бъдат из моя репертуар. И тук вече беше много интересно на времето, в което трябваше да избирам песните. Това беше едно много хубаво и интересно време за работа, защото точно тогава работих по един сборник с родопски песни. Този сборник е събран от много автентични песни от нашия регион, родопския, и на базата на това, което е събрано, аз трябваше да прочета всички нотен текст и да избера това, което ми хареса, и с помощта на моя преподавател да направя моите песни. Тогава направихме и Малка мома с аранжимент с Народен оркестър. Интересното беше, че всичко, което подготвих, когато влезнах в студио, много бързо го записах. Аз просто благодаря на съдбата и въобще на хората, които екипа бяха, които бяха около мене, че се спряха точно на мене като солист. Така или иначе, това беше един мой шанс, който така го приех с много благодарност. Не съм го очаквала, просто мен избраха. Не мога да обясня защо. Като завърших 12-ти клас и попаднах в един период, в който хора на ансамбъл Филип Кутев организирано, голяма част от певиците напуснаха. И тогава имах щастието и възможността да отида на, как се казва, на прослушване. Тогава бяха обявили прослушване. Много от певиците, които сме сега в екип, заедно отидахме и кандидатствахме. Като изпита беше много интересен. Пееш там, когато пееш, слагат ти кърпа, да те видят отива ли ти. И разбира се, всичките изисквания, които трябваше да спазя. Много беше вълнуващо. В момента, в който ме приеха, трябваше вече да поема сола в ансамбъла Сонио, мой Сонио. Голямата родопска певица Бойка Присудова тогава я пееше, но те, една част от певиците напуснаха и тогава тя беше останала в репертуара на ансамбъла на хора и се наложи да я пея. Това е един период от живота ми и продължава да бъде част от живота ми. Там се родиха децата ми. Там много пораснах като и човек, като личност. Много ми даде ансамбъла. Обичам го с цялото си сърце и доколкото мога и както мога, ще си остана на работа. Така че продължавам да го обичам. Just for it, man.
Малка мома се роди, мисля, че беше 95-6 година, когато записвах фолк арт Нели. След това остана така в записана, нищо покрай нея. После тази мома се Георги Андреев я трансформира в спектакъл на Нешка Робева със симфоничен оркестър. После пак мина време, стоя и в един момент вече, когато нашия диригент Георги Генов реши, че я хареса и иска да направи нещо с тази песен с хор. Но така или иначе тази малка мома изгря в неговата работа, в неговия композиторски подход. Това, между другото, е и моя авторска песен. Всъщност самата мелодия е направена по моя си начин на работа и маниер на пеене. И кой би предположил, че е точно пак тя? Истината е, че българският фолклор няма много песни с така християнска насоченост. В смисъл има ги, но те не са толкова приложими. Нали, много малко песни се говори за това, че Бог съществува. Пък аз и вярвам. Аз вярвам в божественото проявление и много исках да имам една такава песен в репертуара си. Записахме в Националното радио. След като записахме 7 години пак мълча и след 7 години изгря като слънцето. Просто то не бяха телевизии, то не бяха хора. Страхотно. Просто тази малка ума все още има своя път. Много се радвам за това. Японската телевизия дойдоха от дома на гости. Като си мислех, че за 2-3 часа ще приключи всичко, но интересното беше, че от сутринта от 9 часа до вечерта до 11. Разбира се, почерпихме ги баничка, шопска салата, всичко, което така можем да се похвалим българите като едно традиционно хубаво хапване, да останат с така хубаво усещане към нашата трапеза. Покрай работата, и го съчетахме с полезно и приятно. Аз не знаех за къде записвам. Обясниха точно горе-долу, обясниха те са японци. Имаше и преводач, но после вече, когато излезна предаването, вече всъщност разбрах, че е наистина тяхната телевизия е най-голямата и така. Много така ми беше приятно, защото уважението, което имаха към и нашето изкуство и начина, по който подхождаха, беше много хубав. Джо Стоун, срещата ми с нея беше много интересна. Сблъсках се с едно младо 20-годишно момиче, което беше невероятен талант. Тя беше научила малка мома. Това беше поредният комплимент, който получих от една страхотна млада дама и певица, която завършваше своето световно турне. И по този начин така изрази своето уважение към българската музика. Червено песче видиш ти, а да му крив към галаш ти. Галам, колко му можеш, века его. Галям е дълго чакан от мен албум, който за щастие накрая се осъществи. Все пак една певица минава своя етап от развитие точно когато завърши, как да кажа,
един такъв етап озаглавен в диск, в работа, такъв тип работа. И смятах, че е добре и аз да го направя. Не, че нямам други дискове. Имам дискове, но все пак винаги съм искала да имам моите любими песни, които съм ги избрала и да съм ги изпявала. Много обичам този албум Галям, Галям, Галям. Там е всъщност и първата песен, която записах на баба ми Малиле, стара майченко. И много други, които са ми любими. Галя, Галя, така да не Галя, колко не можеш, тропка и ги. Галя, Галя, така да не Галя, колко не можеш, тропка и ги. След това обаче интересно, идва един така интересен етап от живота ми, за който бих искала така да разкажа. Значи сега сме 20-та, от 14-та и 15-та може би започна. Успях да си завърша висшето образование, първото. Нещо, което страшно много съм щастлива. По-късен етап завърших и магистратура дирижиране. След като завърших дирижиране, дойде и хора. Хорнуша. Създадох една платформа, в която обучавам млади девойки, които мечтаят да правят изкуство. Това е моя истински смисъл да работя, защото когато се сградиш като професионален музикант, да, отиваш на сцената, голямата пееш, една рутина се получава. Но когато се докоснеш до такива хора, които желаят това много силно, друго е. Този живец отдавна го няма при нас в музикалните гилдии. А тези хора, които оценяват дадения шанс, това нещо страшно променя. По един начин предавам опита си в академията, по друг начин предавам опита си и в НУШа. И в двете места много силно давам. Не обичам да, как да кажа, нещата през мен да минат 5 за 4. Всичко, което мога, всичко, което знам, с много внимание го преподавам и с много уважение. С голямо уважение съм подхождала към всяко едно дете, защото знам, че се докосвам до това божественото. И няма по-голямо усещане от това да видиш в неговото пеене своя отпечатък. Невероятно е. Йоанка и Калинка, откакто са родени, пеят. Независимо, че едната свиреше на цигулка, сега свири на виола, другата свиреше на пиано, сега свири на контрабас. Това да пеят си е, просто си е, как да кажа, върви паралелно с всичко останало, което те приемат като обучение в музикалното училище. Не е случайно. Аз винаги съм искала с децата си да работя. И в това намирам нещо невероятно. До ден днешен, когато излезе на сцената и пеем трите, тази емоция, която съм изпитвала сама, докато пея на голямата сцена, я изпитвам сега и с децата. И е много по-силна. Тая любов, която се генерира, всичкото това нещо ме кара да се чувствам толкова удовлетворена и щастлива от работата, че децата страшно харесват това, което правят. Ники дойде в един от мой много тежък период. Тогава, когато трябваше да направя огромен завой в моя живот, и може би тук ще е мястото, в което да ти споделя, че може би тогава вече се бях простила с музиката. Бях решила, че повече няма да искам да работя и да пея. И тогава се обадих на Ники да запиша последната си песен. И той дойде
не знаеше за какво точно става въпрос, дойде, записахме я, той много бързо я направи. И това стана една ново начало за мене, една нова основа. И с него направихме една линия нова, нов стил. Той за мен създаде доста песни, специално за мен написа. И малко по малко започнах да се съвземам така. С първата песен записахме, втората, третата, четвъртата, докато в началото не разбирах какво точно правим, защото то е коренно различно. Това нещо е една симбиоза, връзка между всичко, което съм правила до момента и той, което е правил до момента. Тоест аз съм пяла и поп, пяла съм и джаз, пяла съм фолклор, всичко, което може да се изпее. И всичкото това нещо го обедини в това, което той създаде. И се получи. Роди се нещо много интересно и хубаво. Казвам, че е хубаво, защото сме обект на много наблюдение и така мога да кажа, че канят ни. Канят ни и съм много щастлива. След като създадахме двата албума и Нуша тръгна, аз повече от всякога съм заредена, как да кажа, удовлетворена и щастлива, че продължих да пея и да работя в тази посока. Така че, надявам се, имаме доста ангажименти с хора, имаме доста внимание, се радвам и ангажименти с Ники. Даже имахме сега едни покани в Хърватска, вече не знам за кой път се връщаме, за четвърти или за пети, за фестивали, за Франция, преговори. Въобще обект сме на доста внимание. Много съм благодарна за което. Едно от качествата, които взех от мама, от моята майка, е точно това. Значи, не случайно се казва, че родителя, каквото е да кажеш на детето си, няма толкова голямо значение, колкото личния опит. И мама е имала много такива моменти, тегави, тежки в живота и в които много пъти съм я виждала как е ставала и си е казвала: нищо, станалото станало, сега тръгваме с нови сили напред. И я виждах как просто се отърсва, поглежда напред и не иска да гледа назад. И това ми е останало в главата. И може би това е едно от качествата, които съм го взела от нея, без да го осъзнавам, за което съм много благодарна, защото това пък страшно много ми помогна. В момента се намирам в един етап, който намирам, че е най-смисленият ми за целия ми период от, как да кажа, до момента като музикант. И най-вдъхновяващи. Дома чека булка млада, булка млада, бяла рада. Булка млада, бяла рада.